Добър вечер! И през утрешния ден няма да мине без облаци и валежи. Почти на целия Балкански полуостров ще вали, а температурите на полуострова са малко по-ниски от обичайните. У нас най-ниските стойности ще са от 14 до 20 градуса. Тази нощ валежите постепенно ще спрат. През деня обаче отново ще е по-често облачно и ще вали. След обяд валежите ще са по-интензивни и на повече места. Вятърът ще е слаб до умерен от северо-запад, а температурите отново ще са от 24 до 29 градуса. По Черноморието около и след обяд също ще вали. Там остава и малко по-ветровито. Водата на юг достига до 26 градуса, а вълнението ще е около 1-2 бала. В планините ще е облачно, по високите части и мъгливо. По-интензивни ще се валежите в Родопската област. На 1200 метра ще 18 градуса, а на 2000 около 12. Под влияние на Атлантически циклон на британските острови ще бъде дъждовно. Валежи ще има също на места в Португалия, Испания и Франция. В останалата част от Западна и Централна Европа денят ще е слънчев. Слаби валежи ще има след обяд на места в Полша, Чехия и Унгария. Сега отново у нас. Събота, то обяд ще бъде слънчево. По-късно отново ще вали. Неделя следобедни облаци и валежи ще има над източните и над планинските части. Понеделник слънцето вече ще е повече, ще се появи южен вятър и ще се затопли. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!